след като първите клиенти в щатите получиха своите автомобили от нова година на пазарите в Европа, вече се предлага новия Bentley Continental GT Convertible. Третото поколение на луксозния кабриолет отново се сглобява изключително ръчно във фабриката в Крю. Bentley Continental GT Convertible, който се предлага в 17 ексклузивни цвята, включително белуга, оникс и портофино, е дълъг 4850 мм, широк 1964 мм и висок 1399 мм. Между осието е 2849 мм. Резервуара побира 90 литра, а обемът на багажника е 235 литра. Собствената маса е 2414 кг, т.е. с 20% по-малко от тази на второто поколение. При това карусерията има с 5% по-голяма якост на усукване. Стандартните джанти са 21 цолови с 5 тройни спици. Като опция се предлагат 21 цолови с 10 спици и 22 цолови с 5 открити спици. Като за всеки модел се предлагат 10 вида полировка и оцветяване. Мекият покрив, който се предлага в 7 цвята, може да се сгъва или разгъва за 19 секунди при скорост на движение до 50 км в час. Серийно монтираната активна система за стабилизиране Bentley Dynamic Ride осигурява превъзходна управляемост и абсолютен контрол над автомобила. Изразителният екстериор на Bentley Continental GT Convertible е съчетан с изящен интериор, изработен от висококачествени кожа, дървесина и алуминий, изработени по екологичен метод. Всъщност, интериорът на кабриолета е почти идентичен с този при купето. Нови са седалките, които имат електронастройки и системи за отопление и вентилация и са оборудвани с система въздушен шал. Това заедно с отоплението на волана и подлакътниците осигурява максимален комфорт при всички климатични условия. Ролята на табло изпълнява голям дигитален екран с висока резолюция. И тук, като при купето над централната конзола, е монтиран впечатляващият въртящ се модул Bentley Rotating Display, скриващ голям дисплей за навигацията и мултимедията или термометър, компас и часовник. Аудиосистемата е по избор на клиента. Стандартна с 10 тон колони с мощност 650 Вт, Benkend Olufsen с 16 тон колони с подсветка и усилвател с мощност 1500 Вт или Name с 18 тон колони с функция Active Bass Transducers и усилвател с мощност 2200 Вт. Мекият трислоен покрив осигурява с 5% по-добра шумо- и топлоизолация спрямо този при второто поколение. Предлага се избор от 15 цвята на постелките на пода, 8 цвята на тавана, 10 варианта на дървените апликации и 100 варианта на кожената тапицерия. Но ако и това не устройва богатите клиенти, специалистите от Крю могат да изпълнят всяко тяхно желание. Като опция се предлагат два допълнителни пакета – City за движение из града и Touring за извънградски пътешествия. City включва системи за разпознаване на пътните знаци, безопасно самостоятелно спиране, кръгов обзор, предупреждаване за пешеходци и безконтактно отваряне на багажника. Touring включва система за нощно виждане, асистент за поддържане на избраната лента, адаптивен круиз контрол, heat-up дисплей и система за аварийно спиране. Опционалният пакет Moulinaire Driving включва спортни педали, префорирана кожена тапицерия на тавана, седалки с уникални ромовидни шарки и 22 цолови джанти с особен дизайн. Топ-версията на Bentley Continental GT Convertible е оборудвана с познатия 6-литров W12 TSI с максимална мощност 635 конски сили и максимален въртящ момент 900 Нм, наличен от 1350 до 4500 оборота в минута.
Неговият суперкомпютър може да пресметне и да управлява до 300 милиона операции в секунда. Скоростната кутия е 8 степенна зла съединителя, а задвижването е пълноприводност многодисков съединител. Луксозният кабриолет се ускорява от 0 до 100 за 3,8 секунди и достига максимална скорост 333 км в час. Серийно монтираната система Start-Stop помага средния разход на гориво да бъде 12,3 на 100.